Кажи, братле, верно, братле, е така. Бате! Аре, бате, йо, не, това първо фарбол, след това, братле, пинги, братле, защото... Какво да пингна? Аз ако пингна, това ще умра, братле, не мога пингна. Фейса му пингна, братле. Аз игра в фарбол. За да може първият гейм мисъл да го оцели, братле, по лицето, евентуално, братле, да не оцели Лепарном, разбираш, да му трябва да отдем. Оцели Лепарном, ли, братле? Не. Последния мисъл! А как се беше засили, братле, към гнома ми, към леле, то сега го оцели, братле. Да. Скандал, братле. Това беше ареджито да... Моля да си запазваш, братле. Да, те ми се запазват,